Но това, което знаем е, че Silicon Valley Bank фалира. Тя даже не е фалирала. Просто имаше банкран. Имаше банкран, докато част капитала и е закочвен в Mortgage Backed Securities. Така. И сега, ей, той човек пита, добре, вие спасихте SVB. Сега просто е следният. Всички други малки банки също ли ще бъдат спасени? Start with some of the banking issues we're dealing with on it. Will the deposits in every community bank in Oklahoma, regardless of their size, be fully insured now? Всички депозити във всички банки, малки банки в Оклахома, ще бъдат ли застраховани? They fully recovered every bank, every community bank in Oklahoma, regardless of the size of the deposit, will they get the same treatment that SVB just got? Or... Тези други малки банки или без значение какъв е депозита, ще получат същата защита от FDIC, както SVB банк. Signature Bank just got. A bank only gets that treatment if a majority of the FDIC board, a supermajority of the Fed board, and I, in consultation with the president, determine that the failure to protect uninsured depositors would create systemic risk and significant economic and financial consequences. So what is... Съответно, тя казва, само ако супермаджорити, което означава 90% от хората, от FDIC мембърите, плюс нея, в консултация с президента, забележи, нали знаете, разпределянето на отговорността по много хора е бягане от отговорност. Защото никой не може да се посочи и да се каже, той взе решението, всеки каза, ми ние така решихме, ми те другите така гласуваха. И тя до там стига, че да намеси дори и президента. Съответно да може да каже, президента се съгласи на това. Ако ще обвинявате мене, трябва да обвинявате и президента. Така. Тя каза следното нещо, че ако се получи банкран на някоя друга малка банка и тая друга малка банка, всеки си иска парите обратно и тя няма парите да ги върне. Трябва в FDIC да се намеси и да даде нужните пари, за да може да да ни фалира банката. И съответно, нейният отговор е, само ако фалита на тази банка би довело до домино ефект, до систематичен риск, само тогава ние бихме се намесили. Large depositors from moving their funds out of community banks into the big banks. Той каза, какъв е твоя план, за да може да предотвратиш местенето на капитал на големи депозити от малки банки в големите банки? И сега въпросът е защо? Защото искаш свободен пазар, защото искаш конкуренция, защото искаш банки, които се познават локално техния регион, техния пазар. Защото не искаш да има картел, не искаш да има монопол, където само една банка предлага банкови условия. Защото такава банка след това може да прави каквото си поиска. We have seen the mergers of banks over the past decade. През последните десетилетия виждаме много банки как се сливат една в друга, една в друга, една в друга и се получава все по-голям картел и монопол поради липса на конкуренция. I'm concerned you're about to accelerate that by... Моите предстояния е, че ти ще забързаш, ще го направиш още по-бързо това нещо. Encouraging anyone who has a large deposit in a community bank to say, we're not going to make you whole, but if you go to one of our preferred banks, we will make you whole. Това, което се предстояваме, че ти със своите действия ще накараш хората, които държат по-големи количества пари в по-малките банки, да си преместят парите оттам и да сложат в голяма банка, защото ако малката банка фалира, той ще си загуби парите. Ако голямата банка фалира, те ще се намесят и ще му изплатят депозит. Само забележете мълчанието, времето, което е нужно да отговори. Вика, виж, това силно не е нещо, което ние съветваме хората да правят и искаме те да правят. То си вика, а то се случва днеска, сега. Right now. That is happening because depositors are concerned about the bank failures that have happened and whether or not other banks could also fail. И тя вика, ами това се случва, защото хората се предсняват за тяхната банка и се предсняват дали други банки може да фалират. Знаем, много добре знаем защо се случва.
Но проблемът е, че тя казва, някои банки, ако тръгнат да фалират с твоите депозити, ние ще ги спасим, но други банки няма да ги спасяваме. Това е сигнал, в който един всеки здравомислещ човек ще премести парите от малката банка в голямата банка. И той вика, това се случва, защото ти си на 100% застрахован, ако сложиш парите в голяма банка, но не и в малка банка. You were at signature, and it just barely met that threshold. Well, we felt that there was a serious risk of contagion that could have brought down and triggered runs on many banks, and that's something, given that our judgment is that the banking system overall is safe and sound, depositors should have confidence in the system, and we took these actions. So there's a special... Съответно, тя се обяснява сега, ми не ги взехме тия решения и тия действия, защото почувствахме, че ще има домино ефект и трябваше да се намесим. И ясно ни е защо, но въпросът е, че тия условия, тия, как се казва, намеси, трябва да са гарантирани за всяка една банка. Защото ни го ли направят, това означава, че веднага убиват малките банки. Веднага опиват свободния пазар и конкуренцията. I think I'm not certain what the rules are around that, that's up to the FDIC to determine. It has been reported publicly that SVB had a large number of Chinese investors that are there, including some that were companies directly connected to the Chinese Communist Party. Will those individuals, companies, entities, and investors that are Chinese investors be made whole based on assessments in my banks in Oklahoma? So what I'm... И съответно той каза, в Silicon Valley Bank или там в другата банка с ACD започваше, вика, е имал китайски инвеститори. И съответно вика, техните пари, нали, ще бъдат възстановени. И съответно вика, питам, ако тези китайски инвеститори, които са свързани с комунистическата партия и така нататък, с други думи, с големи интереси, с голямо влияние, с голяма корупция и така нататък, ако те банкират в моите малки банки, в моя щат Оклахома, също ли ще бъдат възстановени при, това парите? I'm asking is, will my banks in Oklahoma pay a special assessment to be able to make Chinese investors whole from Silicon Valley Bank? Uninsured investors will be made whole in that bank, and I suppose that could include foreign depositors, but I don't believe there's any legal basis to discriminate among uninsured. I get it, but I'm just saying my community banks are going to pay this additional fee. It is always fascinating to me as well, the conversation that taxpayers are being made whole in this, the taxpayers are not going to have any kind of consequence on this. I'm sure my bankers are going to be very excited to know they no longer pay taxes. Съответно вика, таксперът, който плаща данъци, му се казва, това нищо на теб няма да се струва, няма да бъдеш ощетен, от твоите данъци няма да се вземат тук, за да може да защитите пари. Така, много се радвам, това звучи много добре. Сигурен съм, че хората от моя щат се радват да знаят, че няма нужда да плащат данъци. Нали, той до някъде на шега с ирония го казва това нещо. Те решават коя банка да фалира и коя да не фалира. Lehman Brothers беше пример през 2008 година. Тази банка те решиха да оцелее, защото приятелите им имаха там пари. Let me put it this way. I'm standing in front of a burning house. And I'm offering you fire insurance on it. И вика, последния начин ще се изразя. Вика, ще продължа да постам това нещо, докато хората не го схванат. Стоим пред една къща, пред една къща, която в момента гори. Пиятната система. И това, което ви предлагам, е застраховка. And I'm offering you fire insurance on it. Той си като, добре, какъв проблем с това изказване, не мога да разбера. Ако една банка тръгне да фалира, ми окей, да фалира. Една малка банка.
Обаче, ако голяма банка има реално домино ефект би имало това, ако тя тръгва да фалира и съответно да има много странични щети и милиони хора да пострадат, тогава има логика. Дай да им помогнем, дай да ги спасим, дай да принтираме пари. И мога да разбера какъв проблема. Нали знаете, че рецесията, с други думи хората, когато страдат, финансово умират хора. И този вика, нали, обяснявам, отговарявам на малумния въпрос. Това чисто и просто притиква хората да отиват само единствено при големите играчи. Наистина ли мислиш, че няма никакъв шанс нещо се обърка, когато тези твърде големи банки да фалират? Осъзнаят, че те са такива, нали? И те няма какво ти да стане, няма да ги оставят да фалират. Когато имаш лошо поставени инсентив, как е на български, стимули, имаш и лоши резултати.